Какво е резус конфликт? Резус конфликт е процес, при който антитела в кръвта на майката атакуват кръвни клетки на бебето и му причиняват анемичен синдром. По време на бременността на вас ще ви бъде направен специален кръвен тест, който да установи какъв е вашия резус фактор, дали той е отрицателен или положителен. Ако е отрицателен, ще бъде направена серия от допълнителни изследвания и евентуално специален курс, който да попречи на антитяло образуването, за да може да родите здраво и неувредено бебе. Схемата на прилагане на тези инжекции определя вашия акушер-гинеколог.